вие сте с да, Ама не, 8 част. рождения епизод, защото аз имам рожден ден. И ето той, Алекс, нашият много добър приятел, игращия да в цялата работа, има днес рожден ден, мой си то, Алекс си то. И така сега днес ще говорим за рождените дни, за подаръците. Така, и какво получаваме? Оле, днес е рождения ми ден! Какъв ли ще е първият ми подарък? Въже, да са заколяли на него. Поне ефективен подарък. Оле, какъв ли ще е другия ми подарък? Тати, той колело ли ми, брат? Бас е якото. Карай го, сине, карай го. Оле, какъв ли ще ми е следващия подарък? Ето, маме, новия естринел. Ма той е стринел ли? Ама да, ама ние казаха, че не трябва да се бара. Да. Еми, ще го пренебрегнем. Ето сега и Лошия вариант на подаръците от рождения ден. Оле, сяк си празнувам рождения ден. Какъв ли ще ми е първия подарък? Здравей, новите чорапи. Бисен мирис. Очаквайте и 9-ти епизод. Това беше края на 8-ми. Така че до скоро и ще гледате да, ама не 9-та част скоро по YouTube.